Не е снимката, бе. Не мога гледам. Много свети наистина. Айде, казвайте... Къде си, бе? Истина. Покажи си лицето, бе! Си умрял, бе. Много си зле, бе, те се виждаш. Никът космонавт! Юрий Гагарин! Вече не сте космически тук. Дайте сега жестоко те ще. Заслон каза, ще намираме 6:15 след обяд. 12. Посвети чая тук. Примуса. Чайчето. Вафленото чайче. Вафлената вода. Аре, казвайте му истината на Евгений. Ромчето. Господин Риков. Аз ще следа къде няма проблеми. Виж какъв екип. Ти ще бъдеш като оператор, отговорен за светлината, за спотлайт. Спотлайт. Оператор на прожектор. Нямаше нужда. По-ниско. Ловър. Дайте Роми на мене. Да го снимам. Аре, Риков. Мене никой не ме е снимал от началото на филмите. На приключенията. Дай на рата. Реко с дръжката. Снимай го, е. Снимай